повечето сила в паса към Тони Тасев и Локомотив от него. Паза в перспектива към Бабакар Дион, който е точен. И той вече навлиза в наказателното поле, си осигури много добра позиция. Ето удара на Евандро. Проблеми за Светослав Вуцов. Топката не попада във вратата. Фалцов удар. Топката тупна в последни... Макар да имаше двама души пред него, той спок успя да намери съотборник и дори сега може да излезе на позиция за удар. Пада в наказателното поле. Маркирана е засада. Засадата е категорична. Но в конкретната акция Тарана като на шега се разходи. Бе притиснат, което форсира негова грешка. Емил Стоев. Близо до него спринтира Ертан Тумба, който получава топката в наказателното поле. Ето го и неговото подание, което не е никак лошо. Иван Минчев, греда! Ще има ли добавка? Футболист на Локомотив София предотвратява попадението. Възможно за още един удар. Той е на Емил Мартинов. Сякаш по поръчка наблюдаваме точно тази ситуация. Както се поднови шампионата, Славия не е излизал от София. Прият тук Берое, гостува на ЦСКА 1948 в Бистрица, домакинство срещу Ботев Пловдив, гостуване на Локомотив София. Днешния матч с снажният колумбиец с силен ляв крак. Нещо, което е много търсено от всеки един треньор. Сега много хубаво подаване. Светослав Вуцов се разминава с топката. Това ще бъде 1-0 за Локомотив. Евандро можеше да сбърка от тази ситуация. А дали Светослав Вуцов добре прецени своите действия, тъй като имаше негови съотборници, които се намираха в близост до топката.